Chi se ne pia? Ne. Тука не бе, Не. тука има цит бе, не тука бе. Бегайте! Рипова! Бегайте тай буда! Бегай! Старый барет, сейчас нельзя. Gaz, Thiago, gaz! Sai due tecnici, Hadi kaparında. Gaz, gaz. Teba. Teba zleva. Gaz, Thiago, gaz! Gai. Hay que buscar a procesar. Gel şuraya. Gaz mı? Гледай, ако се засипва там, не засипва. Да, он е толкова хубаво.
Колко ли тръкате? Ако спаднеш, старти, ей! Това е ненормално. Коритото. Ga napni, napne gojeban. Не, там. Валерий, църня е превална, защото тук происходи. Не е превална. Съвременен отденка ми сложи си деца. Той ще го скара, бе. Пак да виж няма. Това са ни двама.
Той се плаши други. Той сега ще помочи? Да, ти помочи. Няма да виждаме цупушки. Добренки. Ей! Златко, не прати. Скок трябва, да? Бегайте, ей! Бегайте, бе! Бегайте ме само, ей! Бегайте ме! Беги, беги, беги.